Здравейте, аз съм Тодор Плачков, фирма МКАД. И в последната част от нашата поредица от видеоуроци за създаване на тримерен модел на редуктор от DWG файл, ще направим едно от най-често срещаните неща в машиностроението, а именно създаването на болтови съединения и общо казвам скрепителни съединения. До тук стигнахме в последната шеста част. Аз си позволих да направя и капака на нашия редуктор. Сега ще покажа как съм го направил. Нещо съвсем... Той е доста елементарен. Аз не съм си играл да правя абсолютно всички неща в него. Сега, аз както казах и миналия път, в шестата част, за да е логичен този редуктор, естествено трябва да имаме още една зъбна предавка. Ето тази тук. Съвсем по аналогичен начин се прави, както се прави и направихме и тази отдолу. Не мисля, че представлява някакъв проблем да направите. Както казах, аз съм направил и капака отгоре. Той сега ще ви го отворя, за да видите как съм го направил. С елементарни команди. Екстружен, екструзи, закръгления и общо взето и една фаска. И както направихме и в основата, в първата ли беше, в коя там част, направих от едната страна тези лагерните легла и с командата Miro ги обърнах от другата страна. Вижте как, понеже съм си направил настройките на инвентора, така че да ми показва допълнителна информация за всяка една извършена команда. Това нещо може да го направите и вие от Tools Application Options и там в частта за Part може да има една отметка, която е за допълнителна информация. Хубаво е така, когато особено проекта не е важ, да се вижда, да виждате така по-бързо се ориентирате. Така ще започнем, ще ви демонстрирам, както казах днес, това с което ще завършим е болтовото съединение. Всички тези болтове, които ги виждате в момента в между капака и основата, ние ще ги направим. Ще видите как може да използваме различни команди за направата на болтово съединение и предимствата и от недостатъците им. Ще ви покажа и най-така удобния метод от всички. Както казах, ще започнем с... да кажем, ще започнем с едно болтово съединение, просто за да ви демонстрирам как се прави то. А след това ще ги направим всичките. Всички елементи, които могат да се генерират в инвентор, както и преди съм казал, са в този така наречен допълнителен таб Design. Обикновено вие най-вероятно сте в таба Assemble. Следващия таб е Design. Тук създаваме всички болтове съединени или скрепителни, там където в момента пише Clevis Pin. Така, това избираме първи бутон, който е Bolted Connection. При него има няколко особености. Първото е, че на типа трябва да изберем какъв тип ще е на практика втория отвор, т.е. дали ще е преходен или ще има край. Второто нещо, което трябва да изберем от падащото меню Placement, трябва да изберем как да поставим, как да позиционираме нашия отвор. И съответно върху него болта и гайката и там каквото ще има в това скрепително съединение. То се прави по някакъв начин. Може линиер, т.е. както ние ще го направим в момента, с отстояние от стените на основата, в която лежи отвора, концентрично на нещо или по разни точки. Така, как се прави? Първо се избира откъде ще започва отвора, от коя равнина. И след това двата ръба, от които ще посочим точното отстояние. Да кажем 15 мм от единия и 76 от другия. И последното нещо, което ще направим е да посочим къде ще завършва отвора. Естествено неговия диаметър, тук където пише диаметър. Аз съм си харесал 12 мм. Всъщност съм си харесал, такива са и в чертежа, който притежаваме. Виждате, преди да ни сгледа на това, което ще се случи, инвентор ще издълбае тези отвори. Нека си изберем един болт, 40-18. Той е такъв и в чертежа. Сега обаче искам да видите нещо. Тук като погледнем ще видите, че всъщност този болт ще се засече със стената отстрани. Това значи, че
е хубаво да преместим не на 15, а на 12 мм нашия болт. Така сигурност няма да, да се засича с стената отстрани. Така. Такива корекции. Сега с плъзгача надолу и нагоре можем да, да избираме стандартни дължини на, нашия болт. Знаете, че болтовете имат стандартни освен диаметри и дължини. Тук може да изберете типа на отвора, но той обикновено се самонагажда спрямо болта, който сте избрали. Това, разбира се, не ви пречи вие да го промените. Сега виждате, че в болтовото сечение, поне в чертежа, има зегер шайба. Ще поставим зегер шайба и след това и една гайка. Зегер шайба, да кажем DIN. Както знаете, всички такива, да кажем, ако някои от скрепителните елементи или въобще стандартни елементи ги няма в библиотеката, винаги може да ги свалите от сайта на производителя. Почти всички производители предлагат такива тримерни модели. Така, си изберем една гайка, нека да е ISO, отново както и самия болт. И сме готови с болтовото съединение. Нека да запишем тази комбинация. Нека първо всъщност да направим така, че отворите в момента са преходни без резба. Резба на английски е treed. Treed значи, че вече сами отворим също резба. Treed отново, нека да си изберем. Добре е. Нали, това е по, както е си е по чертежа, treed. Защото, както знаете, може и да нямаме резба и пак да минава болт през тези отвори. Но в чертежа пише, че има. Сега, казахме, че ще запишем тази комбинация. Това става с бутона Add долу в дясно. Можем да си минуваме по определен начин. Не е задължително да е както в момента и както ви предлага инвентор. Тази комбинация ни трябва. След това ще използваме и за други елементи. Сега, в Tower Calculation, това е много интересен. Аз съм имам отделно видео само за това. Много така удобен, удобен панел. Можете на място да си пресметнете колко болтови съединения или колко болта на практика ще ви трябва за определеното натоварване. Това натоварване може да сте го получили от динамична симулация или пък, или пък чрез някои изчисления. Пишете натоварванията тук долу в ляво. Давате калкулейт и в дясно, където пише number of bolts, инвентор ви предлага колко бройки болтове ви трябват. Ако искате нека за тест да сменя, нека да е 10 мм, да кажем, диаметъра на болта си. И тогава, както виждате, инвентор ви казва, тогава при тези и тези натоварвания ще ти трябват 7 болта. Аз ще се върна пак на 12 мм. Естествено, промените веднага се отразяват от дясно, където се вижда в екрана. И когато изпълним командата, инвентор не само ще генерира болт от съединение, но ще направи и самите отвори. Сега ще вляза всеки детайл, да видите, че командата HOLE е изпълнена за всеки един от, т.е. за капака и за основата. Виждате. И тя е с този знак катинар, което значи, че не може да се променя. Сега, аз ще изтрия това болтово съединение, за да ви покажа нещо, тъй като болтовете са два. Тук има ги от другата страна същите два болта. То е същото болтово съединение, го има 4 пъти, все едно. Вместо да го правим 4 пъти, ние можем да посочим, да направим отворите на един от детайлите, на един от двата детайла и след това на инвентор да кажем следвай отворите ми на първи болтово съединение на всички. Затова ще кликна с десен клавиш върху болтовото съединение. Дали от екрана, дали от браузера. И ще дам Delete Design Accelerator Component. Това да се прави, за да може за да се изтрият и отворите. Значи десен клавиш. Така, десен клавиш. Delete. Окей. То ще изтрие, както видяхте, и отворите. Сега ще вляза един от двата детайла, да кажем капака, и ще си направя тези отвори.
Тоест, какво ще направя един от тези отвори и след това ще му направя с командата pattern, той ще го размножа по определен начин. Командата whole почти също като bottle съединение, отново ще е поставен с отстояние, само че не на 76 само, а и втората референция на 12 мм. Казахме, при вас най-вероятно ще е първия вариант, т.е. проходен отвор без резба. Изберете третия вариант, който е резбови отвор. Isometric, размер е 12 мм. Казахме, размер 12, така. Стъпка на резбата имаме дясна, лява резба, резбата по цялата дължина ли да е на отвора и така нататък. Казваме ОК. И се изпълнява отвора. Сега ще го размножим. За тези, които са работили с команда, с такива подобни команди в AutoCAD, тази команда се нарича Array. Размножаване по определен, по определена зависимост. Да кажем, по определени стъпки. Сега в момента ще използваме команда Rectangular Pattern, т.е. по правоъгълник. Така, по такава система ще размножим нашия отвор. Ще избера от браузера командата whole, т.е. изпълната вече команда whole или от екрана. Внимайте какво селектирате. И след това ще посоча двете посоки, по които ще размножавам. Естествено, втората ми посока в момента не е правилна. Ще си я промена. Това, което трябва да посочите, разбира се, е колко по всяка така посока ще размножавате. Да кажем, не да кажем, а в момента аз по едната имам 2 и по другата имам 2. И затова оставям 2 по 2. Трябва да променя посоката, както казах. Разстоянието тук беше, аз съм го измерил, 455 мм. На практика, ето така ще го завъртя, за да видите, 455 мм. Може и да го пишем дори 458. Няма значение толкова това нещо. Идеята е, че в момента копирахме този отвор. Приключихме с съставянето на отворите. Някой ще каже, сега ми трябва ли да направя и за другия детайл. Няма нужда да ги правите и за другия детайл. Сега ще ги с командата Bolted Connection ще ги направим тези неща. Всъщност няма да използваме автоматично Bolted Connection, а ще използваме поставяне на детайл от стандартна библиотека. И след това спрямо него ще извикаме и Bolted Connection. От Place Component, най-лявата команда в таба Assemble, избирате падащото меню, избирате Place from Content Center. Там отивате на Bolts и си избирате 4018, този, който аз по-рано избрах. Приближавате до отвора и изчаквате инвентор да ви намери адекватен диаметър. След като веднъж си харесате, инвентор ви избере и подходящия болт, идвате и се появява това малко меню и в него има бутона Bolted Connection. Bolted Connection, след като се отвори, вече имате тази опция Follow Pattern. Когато изберете Follow Pattern, виждате как инвентор ще следва всъщност всички отвори. Казвате къде ще приключи, разбира се, отворите и си избираме отново онази комбинация, която по-рано ние направихме. Виждате, и тук ще ги направи и от другата страна. Ето. Виждате колко интелигентно инвентор разположи наведнъж 4 болта. Така, сега ще ви покажа, че това нещо, тази така наречена follow pattern опция, е задължително да сме направили, тези отвори по някакво, чрез някаква постоянна еднаква равна стъпка. Сега ще направя с тези странични отвори на дългите болтове, които минават през цялата, между по-дебелата част на капака и основата, и ще си ги направя абсолютно по далеч по-свободен начин. С точки пак ще направя отворите предварително, но тези отвори няма да са, както казах, направени с follow pattern или нещо подобно, с някакъв pattern, а просто ще си ги направя с точки. Така. Правя скица върху тази основа на капака и си поставям точките. Една точка, две, мисля, че бяха 4. Да, точно така, 4 са отворите от тази страна. Разбира се, и от другата страна аз ще ги направя с Mirror.
Така, още една. Поставям първо точките, после ще ги оразмерявам. Окей. И сега ще започна да си. Първо ще си проектирам някой за референция. Този отвор нарочно си го проектира, защото имаме отстоянията от него. Първото разстояние е 55. Така. Първото разстояние е 55. Така, 55. Второто отстояние беше 53. Така. Нека да видя и другите отстояния. 147,5 и 145. От тук, на тук. 147,5. Така. И колко беше само 145 ли беше? Да, точно така. 145. Така, 145. И от другия отвор е готов. Сега, естествено има някакво точно отстояние от ръба, не както аз съм ги разположил. Така като гледам, то е 10 мм. Отстоянието на всички отвори от ръба. И сега ще се сложа. Аз можех още при самото поставяне на отворите да го поставя това като ограничение. Но тогава ги поставях така произволно, сега малко ще си поиграя, но това са 4 размера, нищо особено. Така, 10 мм, следващия също е на 10 мм. Добре, чудесно. И последния. Така. Има много елементи вече по нашата основа и затова не винаги се селектира това, което трябва. Внимавайте, като селектирате. Така, изнесете си размера, ако трябва. Така, всичко е на 10 мм. Направихме скицата. Сега дайте да направим отвора. Финиширам скицата. А всъщност, нека да направя един мирор. Той ще направи мирор на отворите. За целта ще си използвам една линия, която да мина точно по средата на детайла. Това, че в момента срязах детайла чисто визуално, се прави с бутона F7. Така. Една линия ми трябва, за да направя командата Mirror. Тази линия мина точно през средата на основата. Командата Mirror, тя е пак в тази част паттерн, която се сещате. Ще си избера отворите. Мога ли наведнъж да ги избера? Нека за всеки случай да не селектирам някой геометрия, която не ми трябва. Двата отвора. Готово. След това избирам за Mirror Plane тази линия, която току-що направих и давам Apply. И виждате, от друга страна се появиха отворите. Така, финиширам скицата. Виждате в дясно, т.е. не отворите, а точките се появиха. Сега с командата с командата Hall, само че ще използвам варианта и From Sketch и Inventor автоматично ще Inventor автоматично ще направи това нещо, ще ги пренесе. Така. Нека да избера всички отвори. 8 отвора са, няма кое знае какво кликане. Нарочно ги избирам по този начин, защото е по-лесно да не взема да избера точки, които не искам да има отвори в тях. Така, той е запазил информация от предишния отвор, M12 и True All, т.е. през цялата дебелина на детайла. Давам Return, връщам се в сглобената единица и повтарям комбинацията от преди малко. Отново избирам същия бутон. Идвам тук на отвора, давам отвора и давам ето тази опция и давам. Давам Follow Pattern и виждате, Inventor пак постави. Казвам, разбира се, къде е приключил отвора. Inventor постави веднага от болтовете и сряза долу на практика основата. Така,
Ставам гайката с две грешава, т.е. избирам комбинация, която по-рано направих. И това е единственото, разбира се, което трябва да променя. Мисля, че ще се сетите сами, е, че трябва да, естествено, да променя дължината на болтовото съединение на болта, защото тук вече болта има по-голяма дължина, съвсем логично, не е абсолютно същата комбинация, както при малко. Така. И когато изберем ОК, инвентор не само ще, както казах, ще направи болтовете гайките и зегер шайбата, ще направи отворите във втория, в основата. Това за мен е най-лесният начин, по който вие можете да създавате болтови съединения, когато имате точки или отвори. Просто създайте предварително отворите в самия детайл и след това изберете отметката Follow Pattern. Inventor сам ще последва, след това ще следва всички тези отвори и ще ги проби и в другите съответно съответстващи детайли. Това бяха видеоуроките за редуктора. Сигурен съм, че ще са ви от голяма полза. Аз съм готов да ви предоставя чертежа, по който да си направите този редуктор, а дори ако желаете и самия редуктор, за да така да сравнявате вашите тримерни модели с него. Ще е удоволствие за мен да ви помогна да се развиете в знанията си за Inventor. Ако желаете да научите повече за продукти на Autodesk, искате ценова информация, имате нужда от обучение или имате конкретен технически въпрос, може да се обърнете към нас на офисните телефони или да ни напишете имейл, а допълнителна информация може да намирате всеки ден на нашия сайт.